Наши гости са адмирал Христо Контров, областен управител на област Варна, професор Костадин Желев, председател на Българска национална организация на зооинженерите, доктор Петър Петров, директор на Добруджанския земеделски институт Генерал Тошево, доктор Стефан Николов, председател на Националната асоциация на месодайните свине, доктор Тихомир Кунев, председател на Международната организация на каракачанското куче, доктор Снежана Георгиева, изпълнителен директор на Българската национална организация на зооинженерите. А сега давам думата на кмета на община Вълчи дол. Колеги кметове, общински съветници, скъпи приятели, за мен е чест да открием 6-то поред регионално животновъдно изложение, на което са представени доста от може би всички от най-сериозните институти, които са в нашия район. Ще дам думата на професор Желев да обясни по-подробно това, което ще се представи. Аз искрено се надявам, че нашите гости, които са дошли на това изложение и селско-стопанските производители ще намерят това, за което са дошли и ще направят достатъчно договори и договорки с тези институти за развитието на животновъдството. Дами и господа, уважаеми господин областен управител, и тази година отново, последния петък на април, отново сме тук в град Вълчи дол да ви представим какво е станало само за една година. Искам да кажа, че ще дефилират 25 породи над 150 животни. Най-важното или най-новото за тази година е, ще видите двете породи, френски породи овце, които не са представени в град Вълчи дол, и ще видите един български гълъб, току-що представен от Българската държавна комисия. Аз искам само да ви кажа, че на пред всеки щанд или където са поставени животните, има наши експерти, които подробно ще ви обясняват какво представлява породата, нейната характеристика и нейната продуктивност. Искам само да кажа, че току-що вчера всъщност предния ден, предложих на кмета на Вълчи дол, господин Василев, регионалното изложение в град Вълчи дол да прерасне в национално изложение за следващата година. Дали той ще е съгласен или не, това той ще определи, или Общинския съвет ще определи, тъй като в този регион искам да кажа, че най-високото продуктивно животновъдство се намира в Шумен, Варна, Разград и Добрич. Благодаря за вниманието, успех желая на изложението. More
Даже туда снял не прав. И он фоникста. Какво правим?